So this is my first time talking to Bulgaria, so let me tune my motivation first. За първи път ми се налага да говоря тук в България, така че нека първо да проверя мотивацията си. To a certain extent, anyone can basically teach meditation. В определен смисъл всеки би могъл да преподава медитация. And to a certain extent, almost any so-called teachers can say, don't dwell on the past, don't dwell on the future, dwell right now, this moment. И в определен смисъл всеки един учител, всеки може да каже, не дай да пребиваш в миналото, не дай да пребиваш в бъдещето, пребивай сега в настоящия момент. And you can even claim that this is the highest teaching of Buddhism. And it's right, actually. И дори може да се твърди, че това е най-висшето учение в буддизма и всъщност това е вярно. Now, if, this also of course depends on you, if you have the superior faculties, such as complete devotion and the trust to this person, probably it's okay. И разбира се, това зависи от човека. Ако вие имате много висш капацитет, пълна преданост и отдаденост на този човек, може би това сме по себе си достатъчно. But not all of us has that kind of superior faculties. We have doubts. Но не всички ние имаме този висш капацитет, ние имаме съмнение. We are critical. Ние сме критични. And in fact, Buddha promoted that. Buddha said, you have to be critical, you should analyze, you can't take things on face value. И всъщност Будда окуражава това. Той казва, че човек трябва да си критичен, трябва да проверяваш нещата, не трябва да приемеш нищо за даденост. That is the beauty of Buddhism. Това е красотата на буддизма. That you are allowed to analyze, scrutinize every single teaching. Че ти е позволено да проверяваш, да преценяваш всяко едно учение. Some so-called tantric master can say, hey, you must never ask any questions to whatever I say. You should not have. From the tantric point of view, to the certain extent, he's right. But, again, as I said, if you don't have that superior faculties, if you have a doubt, all kinds of can of worm will be opened. Някой тантричен учител би могъл да каже, че не трябва да поставиш изобщо под въпрос нещата, които казвам, трябва просто да ги правиш. И от тантрична гледна точка до някаква степен това може да е така. Обаче, ако човека няма този висш капацитет и ако има съмнение в себе си, ученикът, тогава това би могло да разкрие възможност за възникване на много проблеми. When the teacher is not equipped with the proper knowledge, когато учителят не притежава правилните познания, this kind of teachers tend to teach partial things. Такъв учител преподава частично. Partial knowledge is very, very dangerous. Частичното познание е изключително опасно. So the knowledge, the learn it is very important. Така че това учителят да е изучен е много важно. But even more important is the discipline. Но дори още важно това е дисциплината, неговата дисциплина. Discipline boils down to whether the teacher is living up to what he is saying. Дисциплината е свързана в крайна сметка, е свързана с това дали учителят живее по начин, по който говори. You know, some of these teachers, they say to the people, they say, oh, you should renounce this, renounce that. They wear the gold watch, they have the gold-plated teeth, they live in a luxuries. Not really, sort of what they say and what they do is not really harmonized. Знаете, някои учители казват, трябва да изоставиш светските неща, светски животи, в същото време носят златните часовници, позлатяват си зъбите, живеят в цвет лукс и някакси няма хармония между това, което говорите и това, което правят. Many teachers talk about love and compassion and tolerance, all of that, but themselves, when they need to
You exercise that. Many of the teachers don't have that, and that's not, that's like a politician basically. They talk about democracy, but they all want to be a dictator. Много учители говорят за любов, толерантност, но когато в крайна сметка определят тях, те говорят за демокрация, но всъщност това, което искат да бъдат, да бъдат диктатори. So a teacher, second, even more important than the knowledge, the learned one, is the discipline. Така че всъщност при учителя дори още по-важно от това да е изучен е личната дисциплина. Now, even more important than that is kindness. Още по-важно и от това е добротата. Even though a teacher may be not that well educated, Дали учителят не е чак толкова изучен, probably not that even disciplined. Maybe he drinks a little bit too much vodka. Дори да не е чак толкова дисциплиниран, може да пие малко повече от необходимата водка. I don't know, stuff like that. But if he is kind, Но ако той има добро сърце, е добър. and when I say kind, actually what I mean is if he is interested in your enlightenment, not just to make you happy, to really make you reach enlightenment, that is kindness. Meaning he might even scold you, he might be rough, he might be manifesting everywhere because he's interested in your enlightenment. That's kindness. И когато говорим за неговата доброта, имам предвид, че той действително е заинтересован от твоето просветление. Това не означава задължително да се държи добре с теб, ако ще е груб с теб, може да появява всякакви необходими неща, но действително да се интересува от теб и от твоето освобождение, просветление. So, learned, disciplined, kindness, these are general sort of character of a right teacher. Така че изученост, дисциплинираност, доброта, това са общите характеристики на правилния учител. You know, the question of evolution was always a very hot question. Въпросът за еволюцията винаги е бил много гореща тема. You know, everybody wants to know the origin. How did things begin? Всеки иска да знае къде е началото, произхода, как се започнали нещата. Well, as many of you know, Buddhists don't believe in God. Както много от вас знаят, буддистите не вярват в Бог. Buddhists don't believe in God as a creator. Buddhists believe in God, roaming around here, there, doing their things. Just as Buddhists believe in ghosts and butterflies and fishes and, just like that. Буддистите не вярват в Бог като създател, иначе те вярват в богове, които ходят наляво надясно по същия начин, по който вярват и в духове, в преподобни, в риби. Buddhists don't believe in an independent creator, almighty creator, that came before everybody. Буддистите не вярват в самостоен, независим създател, който се е появил преди всички. So if you were to ask a Buddhist, so then how did things come about? How is things functioning? The wisdom of the Buddha is things are arising dependently. Dependent arising is one of the Buddha's most important wisdom. Така че, ако питате един буддист как са започнали нещата, буддистът говори, нещата възникват от взаимозависимост. Взаимозависимостта е най-важното учение, най-важната мъдрост. Again, you might wonder, how is this going to help us? Отново човек може да се запита как ще приключи това. It will help us a lot, I think.
човек може да се запита как това би могло да ни помогне отново. Okay. Spiritual teacher. Духовният учител. It all depends on your motivation. Всичко зависи от вашата мотивация. What are you looking for? Какво търсите? Father, mother, brother, sister, friend, someone to talk to? Баща, майка, брат, сестра, приятел, някой с който да си поговорите. Someone to complain to? Някой, когато да се оплаквате. Or someone to, exude your tantrum when there's nobody? Tantrum, anger. Някой, който да си излеете яда и да се разпреснете пред него, когато няма никой наоколо. Really, very important. Your motivation is important. Действително, всъщност, мотивацията е изключително важна. Of course, it's difficult. Okay. Разбира се, това е трудно нещо. When ideally, we are assuming that you are looking for a spiritual path, a liberation. В най-така идеалистичния план, нека да приемем, че вие търсите духовен път, който е свързан с освобождение, духовен път към освобождение. For that, you can't do it alone. Такова нещо не може да направите сами. You need a support, you need a system. Трябва да ви опора, трябва да ви система. So you need a teacher and a system, a guide, map. Така че ви трябва учител, система, водач, карта. Of course, as a human being, convoluted motivation, partially looking for a father, partially looking for a boyfriend or a girlfriend, partially looking for some kind of a companion, and then also partially looking for enlightenment or liberation. That's okay. That's how that's how we have to begin. Разбира се, като човешки същества, това частично да търсим баща, приятел, любим и частично да търсим път към учителя и път към освобождението, това е окей. You have no choice, but you have to accept. That's acceptable, actually. Да кажем, че това е приемливо. So, after 3 years, you don't even mind that people actually are talking behind you about you not washing underwear. След 3 години вече може да видите това е впечатление, че хората ви говори за това, че вие си таете бельо. That is really good. Това вече е действително много добре. You have become free. You have become liberated from social expectations. Освободили сте се от социални очаквания на обществото. The great Indian Buddhist scholar Chandrakirti said, великият индийски буддийски учен Чандракирти е казал, the idiots do bad things and go to hell. че идиотите извършват лоши неща и отиват в адовете. Idiots do good things and go to heaven. Идиотите извършват добри неща и отиват в райските сфери. Only the wise one will go beyond doing good and bad and then get the liberation. Само мъдрите ще преминат отвъд доброто и лошото и ще постигнат освобождение.